това е магически гол за ЦСКА. Малко хора дори на българска армия очакваха удар от 30 метрова дистанция. Страхотно изпълнение, наистина много, много красив момент, с който ЦСКА излиза напред в резултата. Минутата е 30-та. Автор на попадението пък е Юрген Матай. Вторият точен удар в срещата за домакините означава първи гол. Да търсят някой измежду двамата централни защитници. О, какво е изпълнение! И от нищото един червен юноша в крайна сметка се превръща в големия герой, сякаш на днешния ден. ЦСКА намери своя спасител, сякаш в лицето на Митко Митков. Едно 18-годишно момче, което, дами и господа, в момента изживява, убеден съм, своята огромна мечта. Малинов. Добър поглед на Малинов. Видя свободния Тиаго, който отново шутира и това е гол. 2-1 за ЦСКА. Божидар Митрев бе изненадан от изпълнението на Тиаго Родригес, който имаше достатъчно време да обработи топката и да я изпрати неспасяемо за втори път в мрежата на Левски. ЦСКА стига до пълен обрат. 2-1 за червените. Дерио Роси дава указания. Ето откъде шутира Тиаго Родригес. Нямаше кой да го посрещне, нито кой да го покрие. Жоржиньо получава топката. Центриране на Жоржиньо. Манолев изби с глава. Рубен Пинто. Удар на Рубен Пинто. Дистанция и 1-0 за ЦСКА в 30-та минута. Великолепен гол на Рубен Пинто, който направи безпомощен Ренан и изпрати топката във ъгъла му. Бразилският вратар на Водогорец е ядосва, но няма какво да направи. ЦСКА повежда на Водогорец 1-0. Любослав Пенев запазва хладнокръвие и самообладание. Пряк свободен удар, центрирано в наказателното поле и гол! Симао директно изненада Николай Кръстев и 50 секунди след началото на срещата ЦСКА повежда. Уникално, вихрено, фамозно начало в червено. Още веднъж стратегията при опазването на врата. Удар от сериозна дистанция с левия крак. Ето това е магически гол за ЦСКА. 2-0 в 88-та минута. Буквално малко хора дори на българска армия очакваха удар от 30 метрова дистанция. Категоризирана като икономична, вече изглежда по-сериозно. Вижте само какъв удар на Бергонзи. Топката бягаше от вратаря, удари се в градата и влезе във вратата. Изключителен гол на Бергонзи. Свикнали сме, когато вратар получи гол от такава дистанция, да получава... Сгрешиха тук с изнасянето на топката. Гостите и възможност за ЦСКА Николай Цветков. Видя, че вратаря Стоичков е излезал. Дали ще се получи? Да! Гол на Цветков. Видя, че Петър Стоичков е излезал и прави резултата 5-0. Дали ще има още глоба, не знам, но Николай Цветков направи всичко възможно срещата да приключи при най-добрия възможен начин. Или поне главите в този двубой. Видя Цветков, че Петър Стоичков е излезал и успя да го прехвърли. Черноморец по море преди да се завърне в своя роден клуб. Караченаков. Удар на Караченаков. Фантастичен гол! Това, което направи Караченаков, заслужава само и единствено аплодисменти. В 27-та минута ЦСКА открива резултата. Гениално изпълнение на Караченаков, който забоя топката в левия горен ъгъл на вратата, пазена от Валентин Галев. Ето как едно индивидуално действие на футболист в червено дава разликата между двата отбора. Усмивка на лицето на Венци Живков. Димитър Пенев също изглежда доволен. А ЦСКА повежда с 1-0. Колкото повече попадения от такава класа наблюдаваме, мисля толкова по-добре за българския футбол. Вижте повторението. Отлично завъртя. Антон Караченаков, струва ми се, ще опита директен обстрел. Удар на Караченаков.
и това беше гол. 1-0 за ЦСКА. Никой не повярва, че Антон Карачанаков може да отбележи толкова фантастичен гол в вратата на Берое. Дори защитниците се обърнаха, за да видят дали топката наистина е влязла във вратата. Продължава феноменалното представяне на този футболист с екипа на ЦСКА. Светло бъдеще го чака, ако продължава да бележи подобни попадения. Добра техника, мощен удар и желание за игра. Какво повече трябва за един млад футболист от това? Аз с интерес очакваме да видим още веднъж начина, по който с толкова силен и отсечен удар прати топката във врата.